Представяш ли си какво може да ти се случи? Тук минават всякакви змии, гущи, птици и то гръблини. Всеки ще поиска да те грабне. Не викай, не викай. Аз стоя зад гърба ти. Стойте до мен, моля ви! Пречи го, още щом те видя. Водата си тече и ме отнася далече и още по-далече. Но, може би накрая, понеже не мечтая и искам и купнея, аз ще стигна все пак с нея. На елфите в страна, на края на земята. Моне, какво пак става? Ами сега, ако се преобърна, край на пътуването ми, свърши ме след. Помощ! Ама ти говориш? Ами, разбира се, че говоря. Ау, каква ненада! Си помислих, че си сведеш, ама сега виждам, че си по-скоро нещо като украшение. Това децата си са. Обани? Какви ли става, това са ми ръцете? И какъв хубав вкус дава. Можеш ли да го издаде? Още малко, за да ми направиш. Не се разбира дали утро винаги е тъмно. И това е прекрасно. Палечка, Палечка, това е моят съсед. Къртки. Кърт! Ехо! Бърбърбър! Ехо! Моля ви! Моне! Моне! Наближава карнавал и децата от квартала днес не мислят за игри, а обсъждат от зори кой с какво ще се представя за голямата награда. Карнавал, карнавал, всеки днес е пощурял. Карнавал, карнавал, весел детски карнавал. Карнавал, карнавал.